Режат леглата в болниците първо с 1627, а после и с над 7000 предвижда проект на здравна карта. Европейската комисия разкритикува остро липсата на образователна реформа у нас. Младите специалисти в България трудно си намират работа, а по-малко от една пета от учениците в прогимназията учат два чужди езика. Масово мамят с документите за преглед на колата. Данъчните пишат на 90 000 длъжници. Целта е да се прекъснат давността и да съберат поне 150 милиона лева. Това са все заглавия от вестниците днес. Подробности очаквайте след новините в 2. Звукорежисьори са Мира Терзиева и Поли Ненкова. Музикален редактор е Калин Тонев. Моето име е Кармен Манукян. Тромав, глупав, непохватен, гладен все, сърдит, изъл, страшен. Много често такъв го виждаме да броди из приказките. Сега обаче предпочитаме да го знаем тъй, както е описан другаде. Търсим го и средовете на Възхвала на лова от Валери Стефанов. В древността ловът отделил човека от природата, направил го умел и умен. В процеса на своето развитие умното същество бавно започнало да култивира света около себе си. Въздигнало се като господар на питомното. Човекът станал градинар, господар на опитомената земя. Човекът станал пастир, господар на опитомения животински свят. Природата милостиво била оставена да бъде майка на дивото. Там се приютили всички онези същества, които отказали да влязат в кръга на подчинението. Нали някой трябвало да поддържа баланса между питомното и дивото? Тигрите, вълците, мечките, чакалите, язовците имали храбростта и поели отговорността да поддържат тази роля. Те отказали да бъдат пленници на човека. Останали господари на дивото. Това издание на Нощен хоризонт е за вълчите празници и за вълчето време. Празниците започват днес, на деня на Светимина. Вълчето време трудно би могло да бъде определено от кога точно владее света. Този, когото поканихме за разговор по темата, е преподавател в Нов български университет. Той е професор по фолклорни изкуства – с научни интереси в областта на класическия фолклор, на фолклорната обредност, постфолклор и парафолклорни явления, поп-култура, семиотика на фолклорността, когнитивистика и фолклор. Всъщност, за неговата компетентност името му само говори Георг Краев. Телефоните на предаването са 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Skype, Нощен хоризонт, изписано като една дума на латиница. След новините в 2 ще ви срещнем с още вълци и с още двама души. Вълците са от пиесата Януари, човеците са един режисьор и един писател, вероятно се досещате кои. Thank you.
Погледна Нейчо през прозореца, вън валеше нов сняг, въртеше се нагоре-надолу, като че във въздуха бяха се разхвърчали бели мухи. Както хубаво беше разположен сега, Нейчо не усети никакъв страх. Не му страшно му се искаше пак да разкаже за пунгията с парите, но поразпален от виното в ума му светна нещо, той се поусмихна и си каза: «Вълкът не ме изеде, ама ако каже, че съм намерил пари, те с хора ще ми ги вземат». Замълча си и повече не каза нищо. Добре дошли в студиото на професор Георг Краев с отказ от разказа Вълкът
от Явков. Добре вечер. Добре вечер и на нощните хоризонти. Вълкът не ме изеде, ама ако каже, че съм намерил пари, те с хора ще ми ги вземат. Е, вълчото от човека. Няма начин. Щом става въпрос за пари, нещата са сложни. Всъщност има ли неща, при които не става въпрос за пари? Няма. Няма ли? Винаги има икономика. Винаги има нещо, което трябва да се вземе и нещо, което трябва да се даде. Сложното става, когато това вземане и даване се превърне в превърната форма на труд. Когато стане професия. Професия вагабонтин. Професия вълк. С цялата сложнотия на тази образност на вълка, на това мило животинче, между другото изключително интересно, семейно, с една невероятна любов от страна на вълка към неговата любима, с едно невероятно отглеждане на децата. Въобще вълк в дълбинето на своята етимология означава водител, воин, ама воен разбойник. Всъщност вълк на латински е лупус, а това ще рече светлина. Затова и вълкът е лупи. Затова и подигравателното отношение към един политик у нас е също лупи. Онзи, който влече, граби, заграбва, ограбва, който е кръвожаден, но добър към бедните. Този Робин Худски мотив у вълка е изключително интересен. У нас в българските ни приказки за животни не случайно вълка е глупак, но в същото време е кумчо, вълчо. Това е онова амбивалентно отношение на етноса ни към тази сложнотия в образа на вълка. И разбира се, оттам идва и голямото честване на празниците, на вълчите дни. Ние, българите, празнуваме на два пъти всъщност вълчите празници. Един път сега, от Свети Мина до 21-ви, ако се не лъжа, и втори път на Трифонците, след Трифон за Резан. Се в много показателни за календарната ни обредност дни и не случайно. Точно за вълците празнуваме сега, защото сме в навечерието на заговезни, на коледните заговелки. За да можем да влезем в тази образност на вълка, в българската образност, трябва да си представим нашия календар като броеница. Всяко зърно си е башка, но е в общата броеница. Ние не си представяме българското празнуване в цялост. Още Балан казва, че ние мислим на парче. И така мислим и за празниците, че всеки си е башка, всяка коза за свой крак, ама не е така. Всеки празник е отговор на предходния и задава въпроси за следващия. Затова, когато говорим за вълчите празници, какво можем да кажем? Хубав празник, ама странен. Празник, в който не се работи. Всъщност за българина празника е неработенето. Не се работи в чест на вълка. При това е много интересно. Една голяма част от обредите от Димитров ден до Коледа, че и малко след това, са в чест на стореното, на направеното от жената. То да не бъде изядено от злия вълк, от мишките или от баба Меца, се много древни образи на животни, които подсказват тотемистични представи, много древни, че по някакъв начин ние сме свързани с тях. А ако си припомним, че Аполон в един от многото си ипостаси е също вълк, е също разбойник.
и също е светлина, но светлината, която минава под земята. Неговото голямо пътуване всяка година, както разправяме те, нататък към земите на Албион, е всъщност вълчо пътуване, което иде да ни подскажа, че древните са олицетворявали, са осмисляли водителството, завземането, значи откривателството в един или в друг смисъл, като разбойничество. За нас разбойник звучи някак грозно, обидно, но не така. Той е онзи водител, който успява да прокара път и да поведе заспалите към нови земи, към нови завоевания, към нови знания. Не случайно Аполон е и на музиката, не случайно е на лечителството, не случайно негов син е Асклепий. Всичко това се е наезерило в нашата обредност, известна ни като вълчи празници, а за повечето слушатели предполагам бабини деветини. Вие казахте лупус от светлина, но връзката там е и с Луцифер в такъв случай. И преди малко казахте, да, пък да, се сещам и за Архангелов ден и малко преди това за представенето, дето ви видях на книгата на професор Алмалеха «Архангелите в Библията», за падналите ангели, и казахте преди малко, че да. Самия вълк е паднал, така да се каже. Той е сътворен от дявола, но с по Божия повеля. Легендата, ако се не лъжа, от Охридско беше, този мит, той е чудесен. Дявола наблюдава как дядо Господ прави едно животно, друго животно, трето животно. Взема малко глина и направи вълка. Обаче не може да му вдихне живот. И попитава, бе, дядо Боже, я кажи сега, как да го съживе този сладур? И дядо Господ казва, ами, духни му в ухото и му кажи, скукни вълчо, изяш ме. Един път, втори път, трети път и на четвъртия път скукни вълчо, изяш ме, и вълка скокнал. Нисън дявола се оплашил, побегнал, отидва в Черно море. Не случайно и морето ни е черно, но самото пътуване на вълка там, към най-дълбокото, най-потайното, най-чуждото, към ада, но ада не в християнския смисъл, а в отвъдното, на край света, ни подсказва, че това е една доста древна, древна, древна представа, която до наши дни е стигнала до комедийният образ на Кумчо Вълчо. Умният винаги бива представен чрез глупостта си, а глупака винаги чрез умността си. Кукумявката бухала гарвана са дяволски гадини, другите живини... Между другото, това са превъплъщения на Аполон. Са направени от Господа, тях дяволът ги е направил, и като не умеял твърде, мачкал, мачкал пръста, развалял ги и започва отново, зато и са толкова сгрозни. Той дяволът е направил и вълка, добрите гадини, като вола, коня, кучето ги е направил Господ, а лошите ги направил се дяволът. Той направил вълка, ама с цел, като оживее, да скочи и да разкъса Господа. Добре, ама Господ усеща този план и казва на вълка, дръж, че като погва вълка, дяволът тук там нас малко да го разкъса, ако не се бил качил на едно дърво, но пак сварил да го ухапе и да откъса едно парче от петата му, зато и куца. Това от сутрин при изгрев слънце, пак от Йовков. Отвъдното споменахте вие. Защо вълка се свързва с зимата и с смъртта, като как така? Смъртта е разбирана като пътуване. Като пътуване? Да, не е нашата представа за смъртта. А смъртта като пътуване там, където живеят хората на долната земя. Те по нищо не се различават от нас, освен че са долни. Долни. Тази опозиция, характерна за фолклорната ни култура, за високото и за ниското, за светлото и тъмното, тъмното е свързано с матриархатните представи, които намират място и в нашия фолклор, и самото име на вълка отвлача, извличам, грабя, завличам. Не случайно такива уреди като гребене, на който се чепка вълната, забравих му името, Чепкало, вероятно.
то се заключва по време на вълчите празници, а заключвам, отключвам, всъщност това е Христовия знак. Ние когато се плашим или когато не искаме нещо да ни се случи, ако видим пап с черна брада едно време като деца, задължително се заключва. Тоест правим отново кръстния знак. Самото връзване на възъл, вързано ми е в кърпа, той се апотропей, пазено е от самия вълк и апотропей, кожата от вълка и най-вече неговата плодовита жила се намират много широко място в българската народна медицина. Турлаците, една чудесна етническа група около Белоградчик и нагоре, някога са имали обичай бездеткиня, която дълго време, до 9 години, няма деца и е позволено по време на вълчите празници момците да се съберат на вълча поляна, като всеки държи жила в ръката си вълча, извършват акта и роденото дете задължително се кръщава вълк, вълко, вълкана, зависи. Тоест, тотемистичното начало е много живо в тази обрност, колкото и ужасно да ни се струва това днес, но зад нея се крият представите за това, че той е родоначалника ни. Както мечката, както мишките, тези чудесни празници, които са сега, между другото, един след друг. Те са задължително през зимата, времето, когато земята е мъртва. Мъртва в девствения смисъл, т.е. тя е девствена и се подготвя за великото чудо, което ще се случи на пролет. А пролет на български означава пред лятото. Всъщност, фолклорният българин не е различавал само зимата и лятото. Зимата е времето на зъма, на смърт, на змия. Докато лятото значи изливам се, изливам благодатното си жито. Да не забравяме как е жито на гръцки, за да може да се роди, да бъде нашата земя плодовита. Земеделските култури имат един лайт мотив, който се нарича плодородие. Това плодородие е възможно във всички сфери на културата, която изгражда този тип общества, и всяко нарушение на космоса, на плодородието, на подредбата на плодородието, води до извън закона, т.е. води до вълк. Вълкът е този, който нарушава закона. Но той някак си палаво нарушава закона. Той е веселяк, той е готине, както биха казали днес тинейджерите. Една песен или музика да слушаме и след малко ще продължим.
Нощен хоризонт гостува професор Георг Краев. Вълчите празници, как този най-страшен, най-кръвожаден и куци най-стар вълк, който уж ги предвожда, пък върви най-накрая? Той е страшен и куц в последния си ден от празнуването. Празнуваме тек броя задължително, тъй като тека е свързан с мъжкото начало в фолклорната култура. Самия вълк обаче е малко бамбашка, защото последният ден от празнуването, на деветия ден най-често, се празнува и вълча Богородица. Народните ни умотворения твърдят, че Богородиците са три. Голяма, малка и вълча. Вълчата е посредата между голямата и малката. Ма това, сещате се, ви напълня матрешката. Голямото чудо на триединството. Триединството на баба, майка и внучка. Онова велико матриархатно чудо, което ще превърне дивото в култура. Всъщност жената е тази, която прави културата. Функциите на мъжа са в донасяне на благото, ама като диво, като дивеч. Тя е тази, която ще го превърне в великото чудо, което се нарича кулинария. В онзи код на културата, който ни подсказва до каква степен този челяк е културен и до каква степен не е културен. Защо? Е въпросът, му е било потребно на българина да празнува за вълка. Наивно е да кажем, за да не му яде стадата. Явно зад тази обредност се крият други представи. Крие се митологията, защото мит без обред не може, както и обред без мит не може. Но ние сме изгубили устния разказ, изгубили сме мита и при нас е останал записан 19-20 началото на век, доста несигурни неща как е ставал обреда. Много е интересно да видим, че мъжът не участва в тази обредност. Той е, така да се каже, стационарен и немърдащ. Онази, която извършва обредността, е жената. Какви чудеса върши? Тя върши магии, както всички неща, общо взето. Като почнем от метенето и готвеното, това са се магии. Но тя връзва всичко онова, което реже и яде. Това означава, че би трябвало да погледнем малко по-фройдиски на тази обредност. Защо на жената в този момент не и се ще да бъде изядена, когато знаем каква смисленост носи този глагол в български език от типа на ще ти сам без сладурче? Тази сексуалност на земеделеца се прокрадва в абсолютно всяка гънка на българската фолклорност, защото плодовитостта е нещото, което е ценно за земеделеца, но законната плодовитост, а вълка е извънзаконен и много опасен, ако реши да направи нещо. А имаме безкрайно много разкази, особено тук от македонско, от охридско, за женитба на вълк с мома. За жена, която е забременяла, но спасена от вълк, но обещава дъщеря си да стане негова булка. В тези на пръв поглед битови приказки всъщност виждаме едно посвещение. Едно посвещение на момите да бъдат верни не на кого и да е, а на разбойника. Ако разбойника го видим в неговия антропоморфен вид, а не зооморфния, много песни имаме, в които на момата или на младата булка е писнало да пере кървавите ризи на съпруга си, който е хайдутин. Като казахте кървави ризи, за кръв тук се... Донесла съм едно стихотворение в превод на Пейо Яворов. Асоциацията беше с кръвта. Оплаквам аз повехналите устни от Морис Метерлинг. Оплаквам аз повехналите устни, целувка сладка в младост невидели и въжделенията заглушени под скърбите от рано налетели. И плача аз от зимните незгоди, от снеговете легнали широко,
че през прагът на сънищата мои надничат само вълци днес. Дълбоко в душата ми те гледат хищни вълци, очи през миналото потъмнели, в душата ми те гледат черни кърви, от агнета върху ледът измрели и свети месецът, месец бледен от небето, с хлада на скърбите си безотрадни и гинат като листи късно есен в гърдите ми желанията гладни. Доста християнска тема, много интерес. Като започвам от добрата стара басня за вълка и агнето, т.е. дяволът в образът на вълка, макар че самият дявол се страхува от вълка, защото вълкът гони дяволите. Се забравяме за това. Но самото олицетворение, особено в късната поезия, да кажем в ранната романтична поезия на Смирницки, вълкът, образа на капиталиста, представете си 21-ва година и капиталист, просто невъзможно. И представете си днес вълка. Само, че го наричаме как? Мафия. И не се сещаме, че това е същият вълк, че времето всъщност какво? Културата не търпи пробели. Тя веднага запушва празнотията с новите образности. Но какво от това, че ги познаваме тези образности? Къде е прагматичното ни отношение към ценностите на онова, което ни е дала класическата фолклорност? Май го превръщаме само в поезия. Ах, колко е красиво! Ах, колко! Ама сега сме европейци. И се забравяме, че европейците и ние имаме едни и същи образности. Цяла Евроазия всъщност има едни и същи образи и много е трудно да кажем това е българско, това е китайско. То става българско и китайско чак през 19 век, когато интелектуалците на България се сещат, че това е българско. А дали е така? Музика и след новините в един разговора ще продължим. Професор Георг Краев гостува на Нощен хоризонт. Thank you.
хоризонт. Вие слушате Нощен хоризонт. Професор Георг Краев гостува на предаването. Повода за това гостуване е започващите днес вълчи празници. Наречени още как? Много имена.
Дори и зверини дни. Вукови въчи. То е, защото фолклорната ни култура има регионални характеристики. Ние говорим сега за общобългарския вариант, който малко измишльотина, да ви кажа, и малко залъгваме нашите драги слушатели. Всъщност, всеки край, всяко село, всяка къща си има своята обичайна система, която всъщност повтаря нещото, което е модела на народните умотворения на българския етнос. А ние, когато говорим, българите празнуват вълчи празници, това е така малко наднационално наше самосъзнание. Не по всички краища празнуват тези празници, но там, където се празнува, едни ги празнуват три дена, едни празнуват отпред, честват на 14-ти на Филипов ден, спират, два дена не работят, три дена работят и така. Това е да ни подскаже безкрайното разнообразие. И ние не би трябвало да се страхуваме от това разнообразие, макар че ни заше по възможност да го направим, да го сведем до едно. Българите празнуват вълчите празници. Но какво се крие за това празнуване? Самия факт, че точно на Свети Мина започват празниците. Свети Мина е главатар, заповедник на вълците. Както да кажем, света на света Марина е заповедница на змиите. Т.е. Свети Мина е хем личител, хем също, т.е. носи Аполоновското у себе си, но в същото време носи и онова извънзаконното, геройството на извънзакона. Онова, което се крие в хитростите на Одисей. Ние, когато кажем хитър Петър, всъщност съвсем забравяме, че това е нашият Одисей. Този, който може чрез хитрината на ума да подреди света. Тоест отново да го направи космос, защото подредба значи космос. За съжаление, днес за космоса се мисли като за козметика, което също не е случайно. Защото благодарение на козметиката ние се подреждаме и ставаме, мислим си, че ставаме хубави. Едно от изключително интересните неща в фолклора ни е, че случилото се може да стане единствено и само чрез обреда. Значи, случило се е мома да се омъжи за вълк, но за да стане, за да бъде предадено от поколение на поколение това, което ние наричаме информация, то е всъщност опит, този опит трябва да бъде изигран. Но не като театър, а чрез дълбинната съдържателност на обредността, на това свещено действие, на което днес май не сме способни. Зачена ти е родени по време на вълчите празници? Не е най-доброто, което може да се случи. Защо? Ами, извън закона е. Тоест, греха е нещото, което нарушава. А когато нарушава, то нарушава цялата общност. Това е големия проблем. И това е всъщност моралното в фолклорната ни култура. Когато аз греша, когато аз газя лука, когато аз съм извънзаконен, моето действие вреди на всички. В Странджа обаче са му намерили колая на това. Ако някой мома сбърка и влезе в лука, тогава някой от жените, когато е чиста, т.е. не е в цикъл, в безмензис, ако сънува песен на сън, излиза и на заранта пред изгрев слънце на най-високото място, изпява песента и докъдето стигне гласа и дотам не пада градушка. И е така, колкото и да ни е странно. Тоест, те са умели да живеят, както бихме казали днес, екологично. Потискащо е това, че ние сме изгубили тези знания, тези умения, а сме ги заместили с интелектуален снобизъм. Такива са и времената ни всъщност, на интелектуален снобизъм. Да не се изнася пепел и въглени, защото вълчиците ближат. Много е и страшно. Се плудят. Страшно е. Тези подредбички, които, пак ще кажа, ги наричаме бабени девитини, те разкриват света на фолклорния човек.
неговата триделна представа за света, чийто образ е всъщност дървото на живота. Същото онова дърво, което е там, в Едема, под което баба Ева и дядо Адам са ръфали от ябълката. Но това е същата ябълка, която срещаме в Троянската война и по-късно ще я срещнем в любимата ми песен «Мято, оленче, ябълка». Вижте, евроазийските народи живеят заедно. Те умеят да имат образности. Просто българският фолклор е едно езеро, в което се е наезерила древността на времената. Това, че ние не познаваме древността си, т.е. ние не познаваме себе си. Големият проблем е, че фолклорният човек е имал културна имунизация, по-точно казано имунизация на културата си. И тази имунизация води до имунна памет. И затова ние твърдим обаче, че поколенията, знаете ли, които така се грижали за себе си, за своето съхранение като такива, били консервативни. А ние, видите ли, сме много модерни. Много модерни друг път. Консервативни, много модерни. Има я на латински тази поговорка. Човек за човека е вълк, т.е. от коле си е така. Да, ама вълка е винаги в позиция на куче. Много е християнска тази поговорка. Онова, което се нарича езичество, всъщност народ, когато идва християнството, започва един невероятен диалог, която общо взето е с така колене, бесене и други подобни дейности, както си става в живия живот. Но този диалог се е родило нещо трето. Действително е имало диалог и това трето е фолклорното християнство. Една от чудесиите на българският фолклор, който хем е фолклор, хем не е фолклор. Всъщност ние използваме една доста глупава дума, за да назовем народните си умотворения. По простата причина, че много ни се ще чуждицата да ни изведе от нашия комплекс за малоценност. Народното умотворение, вижте каква красота се крее, т.е. умението на ума да твори, да плете, т.е. да създава текстове, защото текст значи плетка, най-обикновена плетка. Всяка жена, която пък и мъже, които умеят да плетат половери, всъщност плетат текстове. Е, това е голямото умение, на което трябва да се учим. Да плетем колкото се може повече. При това плетенето е винаги с мъжко, женско. Мъжко, това мъжко и женско, които се съчетават в онзи център на културата ни, ствола на дървото, който всъщност латините наричат Axis Mundi, световната ос. Ние си я носим тази ос със себе си. Българите до ден днешен не могат без център. Вижте и как застава в трамвая. Всички се скупчват точно пред вратата. На улицата, ама баш по средата. Но това е етническия стереотип. Това, че не познаваме себе си и за това, че мислим, не, ние не сме такива опазени. Господ, как може да? Не е така. Ние сме едновременно и съвременни, и безкрайно древни. Телефоните на предаването ще отворим след малко. Скайп, нощен хоризонт, една дума на латиница. Вече има натрупали се въпроси и тук. Гост на предаването е професор Георг Краев. Мято, оленче, ябълка. Чудесно. Нямаме я като че ли да. Какво се пее в тази песен? О, това е една много хубава матриархатна песен. Времената, когато момите сами са избирали този, за когото да се оженят. Не са били нито крадени, нито са пращали сватове и сводници. Тато и ленче, всъщност хубавата Елена, се качва некъде да е, а на чердак, т.е. на високо. А всеки, който се качва на високо, е така да се каже метафора на цар, ипостасия на цар. И тя мята ябълката, обаче ябълката попада на стар старец. Почнало да плаче ленчето. Мале, ко ще го правят от дъртак? И майка й казала, хич не плачи, ще го пратим в гората да отепа мечка. И ще го изеде мечката, защото е стар старец. Обаче стареца се връща с мечката на рамо. Така че, т.е. отново имаме тази амбивалентност на културата. Високото, чрез усмиването, чрез смеха, се превръща в пародия. Какво по-хубаво от това?
за да може да има отново сълзи, за да може да има отново ода. Просто едното без другото не може. Високото и ниското ходят всъщност едно до друго. Те са като бялото и червеното, като мартеницата. Мартеницата е онова, което, ако се вчетем в българската фолклорна обредност, е нещото, което е засуква и усуква. Винаги диалог. Борис Машалов или Христина Ботева? Борис Машалов. На кому падане яблока за него шаса уженя. Яблока падана на старец, яблока падана на старец. Стареца много зарата за сука мустак на горе. За сука мустак на горе заклади брата на долу. Мамичко, какво ще правят у старец? Оле-ле, мамо, мамичко, какво ще правят у старец? Майка на ленче думаше, майка на ленче думаше. Я мълчи, ленче, не плачи, дървари бура ще идат, дървари бура ще идат и ние старе ще пратим. Дървари в гора ще идат, дървари в гора ще идат, и ние старец ще пратим, да много дърво убие, да много дърво убие, да много мечки изедат. Дървари от гора се връщат, дървари от гора се връщат, нашия старец най-напред на рамо дърво носеше, на рамо дърво носеше, мечка за ухо водеше. Тъй, мято, лоленче, ябълки. Професор Георг Краев гостува на Нощен хоризонт. Въпроси по скайп. Никола Вълчанов. По повод зачестилите находки на археолозите на погребения на вампири, т.е. на хора, наведени като такива, бих искал да попитам професор Краев доколко митовете за човека вълк или ликантроп имат корен или почва в древния български фолклор. И другия въпрос, но той след малко. Не само в българския фолклор, но въобще в индоевропейския те народни умотворения. Темата с вампира е много... Всъщност вампира е едно палово домашно духче. Римляните го наричат гений. Той е пазител на огнището. И ако не бъде хранен, ако не бъде почитан, палавее, разбира се, по тавана мята орехи и разни други такива неща. С християнството образа на гения, разбира се, става льош, както в онзи вид за виетнамците, и се превръща в вампир. Вампирът е, зависимост по кое време, ако оцелее цяла година, има голяма вероятност да се превърне във вълк през нощта, т.е. отново Аполоновото начало, но през деня си е човек апотропен. Само че жена му познава, че той е вампир по това, че намерила червен конец между зъбите му. Той е прегризал там, дето тя е вързвала ножиците. И най-вече дето си е зашила полите отзад, защото точно сега на света, да, на света мина, трябва да се направи това, за да...
Тоест отново имаме една безкрайно дълга история, която вече през средновековието достига, разбира се, своя връх. Да не говорим днес с поп-културата, хеви метала и други подобни неща, какви чудеса се раждат. По-важното е, че вампир може да бъде само мъж. Жена вампирка нема, както казва в Западна България. И освен това, тези нарочените за вампири не са вампири, защото вампира, когато бъде прободен с глоговия прът, той се впихтява. Т.е. става на пихте на кървави такива едни петънца и изчезва. Тъй като смисъл е той да се махне от този свят, защото вреди. Т.е. именно като вълк, вълкочовек и така нататък, той е много красив, между другото. Те по-скоро са ужасно смешни, тези образи, а през средновековието стават страшни, защото символизират дявола. А дявола е винаги ухилен. Затова цялото средновековие, така да се каже, е тъжно. Всички гледат и така. Но имат време, когато тази тъга се превръща в велика веселба. Това е времето на карнавала, на маскарадните игри, които са игрите на хохот, на велика веселба. Тоест отново те спазват добрия стар кръгов принцип на разгъване на възможностите. Умирам, раждам се, умирам, смея се, значи живея, но съм готов да умра за този живот, т.е. да се оженя. Всъщност значи това. Мита за обречената на вълка жена не е ли сходен с този за змеювата сватба, за момците, пристанали на самодиви, да, макар че на тях често им се приписват и християнски характеристики? Сходен е, ние дори имаме вълк-змей, вълк-златен змей. И тук дори у сърбите е същия образ. Не случайно вълка тихо ближе раната на нашия герой, тази балада. 02-93-36-743-02-963-15-65 и скайп нощен хоризонт, една дума на латиница. Някой звъни по телефона, моля слушалките на главата. Междувременно има някой по скайп, можем и този разговор да прехванем. Ало? Телефон първо, добро, да. Добро. Нека работа на екипа и успех на гостя. Благодаря. За това се обаждате. Да. На когото му свалям шапка за разсъждение. Не ми сваляйте шапка, моля ви. Добре, няма, аз ще спасам без шапка. Жив и здрав бъдете. Един чисто откровен въпрос. Вярно ли е всичкото това, което разказвате? И една молба. Разкажете нещо за себе си. Откъде ви идва корена, какво сте учили и така нататък. И накрая последен въпрос. Вярвате ли в отвъдното и в извънземни? Благодаря. Когато стане въпрос за вяра и за истина, едновременно винаги се сещам за добрия стар библейски случай с Пилат Понтийски. Така че аз ще кажа истината, като си измия ръцете, разбира се. Всъщност това мияне на ръце се нарича люстрация и отново подсещам, че става въпрос за светлината, която би трябвало да ни облее всяка сутрин, когато си измиваме очите. И не само тогава. Откъде съм? От ПП на София, бивш хулиган, няколко пъти изключвам от комсомола. След това попаднах в редиците на онова, което се наричаше по мое време славянски филологии. Интересуваха ме граматиките повече, а литературата ми беше леко досадна и скучна. Съвсем случайно попаднах в Институтът за фолклор преди много години. Готвих се да бъда литературен критик, жупел да се лея от моите статии, но попаднах в института и голямото щастие за мен беше, че успях 74-та година да попадна на едно велико чудо, съборът в Копривщица. След което тръгнах по земята българска, от село на село, от челяк на челяк, по-точно от баба на баба, ако трябва да бъда искрен, за да сбирам
тези чудатости, които на мен гражданчето отначало ми се виждаха много япатия, но после, когато успях да разбера езика на хората, на който те ми думаха, а те ми думаха, те не ми говореха, си казаха, бе, май е хубав пътя, по който съм тръгнал, и се радвам, че тръгнах по този път, ма той е безкраен, има много вървене по него и още много може да се върви. Колко чифта железни обуща бяха? О, по скайп кой се обажда? Ало? Добър вечер. Добра. Казвам се Ивайла, идвам от Съединените американски щати. Моля да извините моят български. Професор Краев, имам въпрос. Здравейте. До сега много се радвам да чуя всичко, което вие сте споделили тази вечер. И искам да ви попитам нещо относно имиджът на Аполон в древната история и как вие бихте съгласували този имидж с Аполониевият вид, който е представен в раждането на трагедията от Ницше, срещу това, което виждаме като Аполон в Орестеята. Например... Да, чувам ли. Например, в трите акта, ако мога да се изразя така, на Орестеята, ние виждаме Орест, кланяйки се, ако мога да се изразя така, към Аполон. И аз искам да чуя как вие бихте съгласували тази представа на Аполон, трагичната представа, заедно с представата на Ницше. Това е една много късна представа за Аполон, вече някъде към 7 век преди Христа. Аз говоря за онзи Аполон, който е от началото на каменната епоха, да кажем, когато той все още е син на майка си и не случайно той носи винаги женски имена. Тогава той е все още и зооморфен, и растителен, той тогава и кипари си. По-късно, когато ще се антропоморфизира, когато ще придобие нещо, което биха били божествените черти, но точно тогава започваме да го свързваме с Дионис. И всъщност много често двамата биват бъркани и не случайно единия дава началото на, да кажем, трагедията, всъщност на одата, а Дионис ще ни даде началото на това, което наричаме пародия. Но не можем да ги разделим двете едно без друго. Тоест, от една страна Аполон носи и чертите на Дионис, а от друга страна Дионис носи чертите на Аполон. Бихте ли казали, че в историята присъствието на Аполон изпълва едни телеологични цели, особено както виждаме в Орестеята и също така протофолклорните семиотични мотиви с историята на рождението и раждането на Аполон, която трябва да избяга от Хера, също така позната като Юнона и се превръща в вълк. Да, ме. Тази вълчица, в която ще се превърне Юнона, след това ще я срещнем при такъв важен култ и създаването на града Рим. Същата тази вълчица по-късно ще я срещнем в нашия фолклор, вече под образа на вълчата Богородица, т.е. онази, която дарява живот, но дарява живот на извънзаконния. Самия факт, че вълчицата от Капидолия отглежда двама близнака, Ром и Рем, ни говори за много дълбинни представи, където левият близнак е винаги в позиция на отрицанието, а десният е винаги в позиция на умния, на великия, на онзи, който ще победи и ще поведе света. Всъщност и затова имаме мит при старите гърци. Това е древният Прометей и неговият брат. Онзи брат, който се жени за онази, която е надарена от боговете с божествената красота и на която и се казва: ти не бъркай в раклата си през първата брачна нож, защото ще се случат много лоши неща. Разбира се, надарената от боговете е надарена и с много любопитство. И бръква в своята ракла и тогава настъпват лошотиите за мъжете по света. Но това е същия библейски мит, който ние знаем от Стария Завет, между дядо Адам и баба Ева. Тоест искам да ви внуша, че не можем да гледаме на парче
дадено явление от културата, а винаги, или поне на мен ми съще, и моя научен подход е такъв, да търсим всички онези модели по света, които биха ни помогнали да видим как човека превръща дивото в питомно. Големият проблем на нашето време е, че всичко е вече назовано и ние няма какво да превръщаме в питомно, май само себе си. Благодаря ви за участието от толкова далече. По телефона кой звъни? Ало? Ало, добър вечер. Добра. Добър вечер. От Ловеч звъна, доктор Иван Тодоров съм. С моя тъст Красимир Андреев слушаме това предаване и не бяхме чували този професор Георг Краев. Трябва да ви кажа, че сме очаровани от неговия интелект. Това е човек, който е за академик. Готов. Не, още съм млад. Който изключително сложна материя фолклорна и я представя на много прост човешки език, достъпна за всеки, и искам да го поздравя. Това е човек изчел вагони книги, ние сме далече от това нещо. Просто очарован съм от него. Това искам да кажа. И сърдечно ви благодаря. Това. Благодаря и аз. 02-93-36-743 и 02-963-1565 музика. Изгрева ми е свет.
Предаването е Нощен хоризонт. Гостуван е професор Георг Краев. Моля слушалките пак на главата, за да чуем кой звъни по телефона. Ало? Ало, да, добра нощ. Здравейте, професор Краев. Здравейте. Така, докато ви слушах, си набелязах три превъплъщения на вълкът. Например, вълкът обаче като кани слупост се появява първо и тогава става придружител и в Египет. Вярно, че е куче, обаче от рода на кучетата е Анубис. След това минава време и той идва тук, насам по нашите земи и всъщност се свързва с фан или и най-вече фауните. И тогава вече е само лупус и с светлината, и с пан, и с подреждането вселенското, и с всичкото. И доста по-късно, може би около 10 века по-късно, той отново става Канис Лупус, когато се превръща в добрия разбойник. Знаете ли, има и тогава става кум. Кумчо, да. Вълчо. Много разумно до тук. Каниска и вие знаете какво е това тяло гръцки и това е дар, който се праща при сватба и при кръщане, което ни връзва с кума, нали? Тогава да. Това кум. И затова пред кума не се гази водата. Да, обаче като стигнахме до Канис Лупус като кум, това ме навежда на мисълта на кума Лиса. И има една песен «Обдовяла е лисичката с 12 да. Лисичета». Mm-hmm. И не само като кум, ами и като разбойник, който оставил любимата или жената сама, защото е разбойническия живот е рискован. Да, обаче в тази хубава нашенска приказка «Болен здрав носи» тази мошеница всъщност използва добротата, наричана глупост, неговата доброта, за да го яхне. И това са пак онези матриархатни мотиви, които по принцип се крият зад образа на вълка. Освен това, ако се не лъжа, опрабългарите или поне там тия племена, годеникът, женихът се нарича вълк. Но тази тема за вълка жених е свързана с най-древния обред у човеците, крадането на невестата. Всъщност най-древния род сватба, което у нас по-късно ще се превърне в пристануша, крадена невеста и така нататък. Така, пристануша, хитруша и кумалиса. Там ли идва кумчо-бълчо и кумалиса? Точно. Тоест, благодаря. Бъдете жива и здрава. Всичко добро, жива. Аз благодаря за обаждането. По гласа ви познавам, без да ви знам по име. Още един слушател. Ало? Добра нощ. Добра. Андрей Василев от Варна. Здравейте. Здравейте. Поради тематиката слушам вашия гост благоговейно. Не, дайте така. Не, моля ви се, аз просто за фолклора от 15-ти на години се обърнах към него. Именно за това. Аз съм от един южен варненски квартал, като деца, как я казва, Екзюпери, откъде идващи от твоето детство. Да, аз идвам от този южен варненски квартал и съм израсъл на канала, който свързваше езерото и морето, Клаповия мост, но някъде и езерото. Като деца знаехме и спазвахме на един ден да не ходим да се къпем, защото морето взема жертви. Така какво е. Знаете вие за това? Ами това, което и вие знаете. Морето си взима жертва на Илинда, но защо точно на Свети Илия? Да. Свети Илия е този, който е всъщност вариант на Перун. И жертвата е потребна, за да може да се мине, но тя, как да кажа, тази жертва е на социално равнище, т.е. той взима онези, на които им предстои най-често брак. В голяма част от българският юнашки епос и в песните, в които се пее за мома, която искала да преплува Дунава или Черно море, и обикновено тя се дави в Дунава или в Черно море, но винаги се появява един юнак, който я спасява, а това спасение всъщност е преход от моминството към невестенската й роля в живота.
Тоест, в този мит за морето краде, морето си взима своята жертва, става за това, защото не му е дадена милостинята. Темата за милостинята обаче от дар към боговете през средновековието преминава, особено в християнските условия и с християнски средства, става ужасното от нарушението. Морето взима само онези, които са греховни, които са извършили грях, които не са спазили десетте Божи заповеди или са извън закона. Така че наистина не си позволявайте. Т.е. стоите само на морето на Илинден. Не случайно на Илинден се сменя така наречения петел баща в старото българско. Т.е. стария петел бива заколен, бива жертвен на свети Илия и бива заменен отново петле. Ето това взимане на морето всъщност изисква новото петле. И си спомнете, разбира се, как е петел на руски от праславянското курица, и тогава нещата стават и идват по местата си. Още един слушател по телефона. Ало? Ало, добър вечер. Казвам се Райна Григорова. Много се радвам, че имам възможност да задам един въпрос на господин Георг Краев, защото чувствам, че е попил много варианти на отговори на моя въпрос от народната мъдрост, и няма да имам възможност да се срещна с него. Искам да използвам тази възможност днес. Питайте. Значи, само едно изречение, малко тъжно. Майка ми почина точно с този въпрос и аз продължавам да ти го задавам. Как можем да получим човешкото от човека като български заключение, или да го кажат умотворение, или както можете да ме разберете? Задайте малко по-конкретно въпроса. По-конкретно въпроса. Ами точно, може би милостта на човека, както предният човек. Вижте, милостта е една много особена категория, морал в нашите народни умотворения, и тя е богобоязлива. Българите, някогашните българи, знаели, че Дядо Господ и Богородица, преоблечени като просек и просекиня, много обичали да ходят по селата и да гледат хората спазват ли десетте Божи заповеди. И затова, когато пред къща мине просекиня или просек, винаги задължително му се дава къша или каквото да било. Обаче майката на Свети Петър известна била като голяма проклетия, много лоша жена, и лоша, ме и на нея дошло времето и се явила пред Господа, и Дядо Господ ти казал: кажи, добра жено, ти какво добро дело си свършила през живота си? И тя започва много да мисли: бре, мамка му, какво па добро дело съм? И се сетила, че веднъж една циганка минала покрай къщата и тя, за да се отърве от нея, и дала една опашка от бял лук. И той, Дядо Господ, казва: ето, вземи този стрък бял лук и мини по тая коса над геената огнена. Ако ти успееш със своето добро да минеш по този коса, ще влезеш в рая. Ако не успееш, това е положението. Тя тръгнала по косма с доброто, което направила, но не го държала нагоре, а го увисила надолу. И отдолу от гената огнена всички души, които били грешни, са наловили на нейното добро, защото решили, че с това добро ще могат покрай нея и те да влязат в рая. Уви, не успели. Темата за милостта днес, в наши дни, има съвършено друго изменение. Едва ли ни връща към този мит, който в крайна сметка подсказва за един прагматизъм на фолклорния човек. Да. Докато днес имаме морално отношение към онзи, който е в неравностойното от нас положение, на когото сме длъжни да помогнем. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Здраве и много щастие. Благодаря ви и на вас. Слушател по телефона. Ало? Ало? Да. Здравейте. Здравейте. Помня Георг Краев, професор, помня ви от
времето, когато гледах телевизия. Не дейте, помни толкова отдавна, моля ви се. За щастие вече не гледам телевизия. Ало? Да, да, слушам ви. Ами, искам да ви попитам нещо. Едно изречение, искам да ви кажа, не да се обеси, къде бихте сложили запетайката? Не ви, не разбрах въпроса. Не да се обеси? Не, не, да. Да? Не, обеси. Къде бихте сложили запетайката? Аз бих сложил не запетайка, а тире. Не. Не, бих сложил удивителен знак, не. И след това тире да се обеси, пак с удивителен знак. Добре. Една гатанка, която ме първаме, на която дадох отговор, който, разбира се, не беше верен, но две сестри с един колан препасани. Аз не ви чувам. Две сестри с един колан се препасали. Те ли? Две сестри с един колан препасани. А сега, да, що е то? Ами, аз не познах, защото казах сега колко е часа? Два. Ами, добре да го кажа. Ами, не, пак ще го кажа както в нормално време. Ами, женски гърди в сутиен. Да, точно за нашето време. По-вълшебния неща задал се чуден влък, седнал в чудно бунище, подпрял се с чудна тояга, едната му джука на земята, а другата на небето. Страхотен образ е това. Откъде е това? Това е от българска народна митология на професор Иваничка Георгиева. Не, ме, откъде е дала цитата? Това да не е благословие. Това е тайна. Да, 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 да. Това е явно е бъгно така. Страхотен образ. Илияна Сиракова по скайп пита, мислите ли да напишете книга, подобна на Бити душевност на нашия народ, на Иван Хаджийски? О, не. Не мога с... Иван Хаджийски е велика работа. Трудно мога да напиша аз такава книга. Каквото съм написал, написал съм. Между другото, на вашия сайт www.georgkraev, нали? Да. .bg com. Ком ли? Да. Има видео, да. Има копривщица, да, има, да, други, да. Да, има много хубави, интересни неща. Така е, да. Да, да, гледайте, четете. Там има и книжки. Аз до книгите не стигнах. Какви книги има там? Ми, любимата ми книга и любимата ми тема Маскарадните игри. Mm-hmm. Една чудесия в българския фолклор, невероятна. И въобще българския фолклор като пъзъл, как да го подредим. Как да си го подредим, че да ни върши работа. Търсейки духовността, съответно културата, развитието на фолклора още от Стария Завет, какво смята гостът за Джеймс Джордж Фрейзър, роден в Глазгол, 1854? Велик учен, велик учен. Всъщност без Фрейзър не можем да направим крачка напред, защото той слага основите на голямото чудо, което се нарича антропология на културата. Всъщност Фрейзър днеска е малко забравен и общо заето се чете само с любопитство, макар че съвсем не би трябвало така, а да се умеем да видим неговото умение да вижда света в картина и да се умява да подреди тази картина. Велик учен. Големият проблем е, че той е издал много томове. 38-ма година сърбите издават баянеща някъде към 4-5-6 тона, докато ние българите трябваше да чакаме 70-те години, за да го издадем по съветското издание, което беше на издателство атеист. Един слушател по телефона и последен, доколкото виждам времето свършва. Да, ало? Ало? Да. Емил Даскалов съм от Стара Загора. Имам един въпрос към господин Краев. Споделете. Какво казват българските фолклорни предания за задгробния живот? Много хубави неща. Всъщност задгробния живот, това си е на край свете. На край света. На край света живеят, както казва великият българин Димитър... А сега, да?
както и да е, един Димитър, той казва, че там живеят самодивите, вилите и вълците. Което отново иде да ни подскаже, че тази представа за отвъд културното е мястото, където живеят онези, които още не сме превърнали в свои приятели. Всъщност, ако прочетем добрата стара приказка за малкият принц и лисичката, трябва да си припомним онзи диалог между малкият принц и лисичката, когато той казва, искаш ли да станем приятели? О, казва лисичката, искам, ама трябва да ме опитомиш. Ето това умение си мисля, че ако го имаме, да опитомяваме нещата от живеенето си, да ги превръщаме в свои, но не в частна собственост, а в своето интелектуално верою за това кои сме и защо сме, би имало смисъл да се ровим, да се ровичкаме, да разкъсваме и да съединяваме чудесията, която се нарича български народни умотворения. И един съвсем кратък по скайп въпрос. Това, което разказвате за фолклора, определя културата ни, ценностната ни система. Иво Атанасов го пише, по какъв начин според вас това ни държи заедно и на къде вървим? О, то ни държи като едно хоро. А хорото, стига разбира се да е надясно, да не е ляво хоро, може само едно единствено нещо, да повтори великия път на космоса, а то е да минем през хаоса, за да можем да съградим отново битието на космоса. И да слушаме тези, които имат какво да ни кажат. Не да ни кажат, а да ни думат. Така ли беше? Да. Но пътя е дълъг и уморителен. А, не уморителен. Не, но е дълъг наистина. Професор Георг Краев, гостува на Нощен хоризонт. Благодаря. И аз ви благодаря. Голема, надая кукя чуя нас.
Хоризонт. Обичам те, Едени, смеси всичко ти, йо. Дадох и Ани, безбрежна мощ.
като чаша мартини с малко лед и много пасини. Виждам как минаваш край мен всеки ден. Скалапта, да-да-да-да, стоиш отсреща, не поглеждаш, но усещаш как ти говоря с очи. След тебе павно пивам сладко горчиво. Минаваш през мен като вятър. Минаваш през мен като вятър. Пролет, лято, есен и зима минават през мене, когато минаваш край мен. Минаваш през мен като вятър. Минаваш през мен като вятър. Пролет, лято, есен и зима минават през мен, когато минаваш край. Минаваш край. Хоризонт. Събитията тук се развиват през месец януари, най-български от всички месеци, когато прозорците на селцето са изрисувани с креш, под всяка стряха виси разпъната свинска кожа, на всяка порта стърчи по една сврака, във всеки селски кладенец се живее по един воден дух, някъде и по два, то е трудно да се изчисли като колко се падат на глава от населението. Вълци прокарват сватбарски партини край селцето и макар да са потънали души в сняг, селце и хора се повдигат на пръсти, за да надникнат отвъд партините и къде с действие, къде с въображение се мъчат да разчитат събитията, записани в белите преспи на зимата. Сюжет, поверие, музика и действащи лица са взети от Северозапад. Пиесата е Януари от Йордан Радичков и режисьора Крикора Зарян, първия, който я постави на сцена през 70-те. По-близо до сегашното беше един вторник, 20 октомври 2009. Повод за среща с професор Крикора Зарян беше предстоящата 4 дена по-късно годишнина 80-та от рождението на Радичков. В кабинета на Роза Радичкова в Народния театър сме с Крикора Зарян. Дошла съм нещо от сърцето ви да взема и вие ме допускате. Може би не до себе си, но при себе си. Не трябва ли като старите черкасци малко първо да се погледаме в очите, за да видим дали някой върблюд там не наднича? Mm-hmm.
Аз така и не разбрах ветбръв защо за животно е. Но при Радичков винаги не са еднозначни нещата. Лошото е хубаво, хубавото лошо. Значи ще говорим за Радичков. Знаете ли, за Радичков трябва да се говори тихо. Той беше тих човек. Трябва да се говори без патетика. Антитолстоистки ли? Да, до толкова, колкото Толстой живел с пълното си вътрешно убеждение, че е велик, че е гений, че може да пише каквото си иска за Шекспир, за и другите. Да, Радичков не беше такъв. Въпреки, че той беше достатъчно и критичен, и така око на ловец имаше, прозорлив, но не демонстрираше това нещо. А за първи път така съм се сещал и сме се запознали, когато бе в Пловдивския драматичен театър, младежка сцена, той идваше, няколко пъти дойде с Методи Антонов, който често идваше, тъй като там имаше много негови ученици, които току-що бяха завършили академията. И така впечатлението ми беше, че естествен, достъпен човек, понякога така, в смисъл не се държаше като голям писател, а вече имаше така, беше име, беше много интересен за нас, младите, а и за така въобще интелигенцията. Но всъщност станахме по-близки и смея да кажа приятели след това през годините, след като поставих Януари в Пазарджик. Това беше през 70-те години. 1974-та. Запис от предаването Студио Събота по повод петия национален преглед на българската драма и театър. Азарян, отказ от Януари на сцената на Пазарджишкия театър и Радичков. От практиката е доказано, че когато една творба се поставя за първи път на сцена, режисьори и съответния театър имат особен принос както за успеха, така и за неуспеха ѝ. Имам предвид процеса на поправки, изменения, допълнения, които като че ли са неизбежен момент при кръщението на една пиеса. Това е един мъчителен и общо взето неблагодарен процес, но за щастие с Януари не стана така. Пиесата като цяло ми хареса още при първи прочит и с изключение на едни интермедии, които автора написа по мое искане. Става въпрос за сватбарите и сурвакарите, с нищо не сме я изменили. Професионалните проблеми се налагаха от своеобразната литературна структура на пиесата, която в известна степен обновява нашите представи за класичността на драмата. Струва ми се, че Януари е необичайна, особена пиеса, като фабула, жанр, и оттук проистичаше сложността за подбора на такива изразни средства, които най-точно и максимално ще разкрият специфичността на тази пиеса. На здраве! На здраве! Бре! Бре, я! Да не мислиш, че само ти си имаш кръстословица! И аз имам кръстословица! И всеки човек си има кръстословица! Само Велико, дето си няма кръстословица! Затова пък некого гази грип! Гази ме, майка му стара! Грипа много се разпространи! От нова година три или четири пъти го срещам по кръстословица. Викам си! Що ми по кръстословица не тръгна този грип, значи нещо много се е навъдил. Особено по градовете. То по градовете всичко се въди повече. И инфаркта се навъди. Яд също много се навъди. Щом прочета някъде гняв с две букви, веднага пише яд, винаги и завърши. Ама от годините нямаше толкова болести по кръстословица. Имаше повече планини, повече реки и морета. От кръстословиците съм научил всички планини, като се почне от Хималаите и се свърши с кордилерите. Само че кордилерите така и не ги разбрах как трябва да се пишат. Едни ги дават като кордилери, други ги дават като кордилиери. Писах до вестниците да се уточнят как трябва да ги дават, но те ви се не се уточнихме дълго време вървя така. Ту кордилери, ту кордилери. То като Исус.
Майка му го хръстила Исуса, ние му викаме ту Исус, ту Исусо. Е, не е чак толкова важно дали е така или така, няма да ги купуваш, а? Няма да ги купуваш, ама като не ти излезе една буква, цялата кръстословица се обръща нагоре с краката. Миналия и по-миналия месец една кръстословица ме травматизира. Всичко и беше наред, само една дума не ставаше и то защо. Защо? От неграмотно. Ние маваме тука кърската работа и се травматизираме. Пъхта ми из гората и по гербранищата и като видиш пемперуга си мислиш, че е пемперуга, а то не е пемперуга. Защо? Защото не е пемперуга, а пеперуда. Аз пиша пемперуга, защото словите да се обърка и винаги една буква излиза в повече. Така го се търкалеш като жироскоп през кръстословицата. Без до никъде да стигнеш. Ходих в Дърковица за варен бук, турлака да ми прави каче. Там питах преки сето чиновниците дали са решили кръстословицата. Те прочие решили и чиновниците ми обърнаха внимание. Ти народа може си вика пемперуга, но като опре работа до кръстословица, това е пеперуда. Ами! Когато и да попиташ, ще ти кажа, че е пемперуга. И няма защо да се търкаляш като жироскот, както съм. На пръв погледа така, но като се задълбочиш, ще видиш, че не е така. Ти сега си мислиш, че като си фанал криводръвец, това е криводръвец. Да, ама и вили кой е хващал криводръвец. Ама избяга. И по-добре, че избяга, защото ти е пилета носили болести. Е, говоря за болестите, а за името. В кръстословицата криводръвеца ще се превърне в калач. А, Берковица да това пили, бомикът калач. Разбира се, че е калач. Иначе къде ще вмъкнеш в кръстославицата да ти е лака дума? Когато писателят напише лоша книга, той вини за това само себе си. Когато напише лоша пиеса обаче, тогава търси вината в актьорите или в режисьора. Театърът е провалял прочути пиеси, но има и случаи, когато е превръщал в добри представления пиеси с идейна и художествена недостатъчност. Ако става дума за предпочитание, предпочитам втория тип театър. Поради своята публичност, театърът дава възможност на автора да оцени още първата вечер дали намира съмишленици или гласът му ще остане глас без отзвук. При книгата това не е възможно. Книгата е адресирана само до един човек, при това непознат. Тя е, така да се каже, като пощенска пратка до поискване. Театърът е красив, той е зрелищен, публиката предварително се подготвя да иде в залата, хората отиват чисто облечени, докато една книга вие можете да четете с най-смашканите си дрехи. В театъра има корист, там вие искате обязателно да ви харесат всичките 1000 души в салона. При писането на книга това не е задължително. В заключение мога да кажа, че обичам театъра, но че се боя от неговата публика.
Обичам театъра, но се боя от неговата публика, чухме да казва Радичков в запис от Златен фонд от 1974 година. Не технократите, а чудаците ще спасят света, ще чуем да казва Азарян в записа от октомври 2009. Много често и семейно заедно сме били и на гости съм ходил, говорили сме въобще за най-различни неща. И пак казвам, така имаше някаква винаги една скромност, една човешка, как да кажа, майко му беше съща. Тя беше като светица, така безшумно минаваше през стаята. Винаги безшумна, тиха, да не досажда, да не пречи. Много съм се чудил на неговото увлечение към лова. Мислил съм, че за такъв страхотен автор това е губене на време. Така четях от време на време ловни някакви разкази, но те ми се виждаха, абе, къде ще се сравняват с пиесите му, с тези невероятни притчи. Веднъж бяхме на разходка, ходихме в Боровец, там около почивната станция на артистите семейно. Той с Сузи, аз бях с съпругата ми. И се разхождахме. И той пак ми говореше за дървета, за някакви птици, които летяха, кълвачи. И аз тогава разбрах, че всъщност, може би, ловът е възможността да бъде в природа. Особено след смъртта му, когато отново препрочитах всички негови написани неща, разбрах, че аз не съм разбирал тези разкази за разни животни, за разни гиганчета и така нататък. Че всъщност ето там в Ноевия ковчег, да речем, той ги събира всичките. И изведнъж той израсна в очите ми като един творец в истинския смисъл на думата, човек, който сътворява живота. Това израстване възприемахте по-скоро като човешки образ или като сянка от нещо необяснимо, което ляга? Не, като едно прозрение, закъсняло, и се удивлявах, че как това не съм го разбирал. Как винаги някакси, може би, предвид професията ми, предвид огромната ми любов и пиета към неговите пиеси, как тази рамка ми е пречил да видя голямото, което стои за това нещо. Зато и така една от така желанията ми като режисьор беше да направя една драматизация, силно казано, за Ноевия ковчег, къде да събера героите от пиесите, от разказите му. Не, да, така се каже, това, което ще остане след големия потоп. Защото той се тревожеше. И там ли, както в януари, героите и живи, и мъртви, и животни, и хора, и странни същества от отвъдния свят ще се държат за ръце? Да, да, тът, някакси за него, да, смъртта, ние сме говорили много за това. Тът, разбира се, беше една загадка, като има нещо загадъчно, както Исай казва в януари. Нещо, но той не отделяше, така се каже, до тук е живот, а от тук нататък е нищо. Не се знае. Защото всеки един момент сигурно човек може да е осветен като на сцена, а онова да е само едно око. И ти да, да стигат, да, познанията ти и вътрешното ти, да, само до толкова, доколкото да съзреш окото. Аз като казвам, че той беше тих, скромен човек. Не шумеше, не крещеше. Винаги дори и негодованията, и бунтовете му сякаш бяха едни по-човешки измерения. Веднъж го видях гневен.
Той работеше върху пиесата Кошници. Често ходих. Той разказваше за някои образи, за някои сцени, които е написал. Обикновено той сам подващаше тази тема, наблюдавайки ми как реагирам. Сигурно това по някакъв начин или го е стимулирало, или пък карал да ревизира нещата. Макар че не беше човек, който може да му повлияеш. Като кремък е бил. Да. И един път аз се усмелих и го попитах, казвам, бе, Родане, какво става с Кошниците? Свършили, докъде стигна? И той казва, бе, не върви, бе, колко казва. Не върви. Аз не мога да се разбира с тези хора, казва. Всеки е забил нос, казва, своята кошница. Ми, че той не е способен на нещо да прави патетично, нещо да прави, дето да те изненада. Аз чак тогава разбрах, че той говори за героите от пиесата. Е така, той живееше света. Не знам кой да ги правя, казва. Не са ми интересни, казва. Героите от пиеса, които някой път носят човешки сърца. А това се същата откъде е, нали? Че човешкото сърце е пълно с нежност, тиха печал, с мълчаливи радости и с една безкрайна, лекава, но топла и приятна, изключително човешка тъга, която като тънка пара опасва цялата ни земя. Целият твой живот опасва, Диме, леко. Откъде е това? Не знам, не се сещам. От преди 84-та година, колко години са минали от тогава? Ами 25. Преди 25 години сте навършил тогава 50 години. Да. Това дали не е едно писмо, което той ви е изпратил, за да ви честити тази възраст? Верно. Аз бях в сатирата режисьор и получих едно много мило. Аз го паза. Но виж, паметта, какво относително нещо е. Нещо, което е написано за мен, съм го забрал или не съм го запомнил. Тя паметта, сигурно като всякакви други неща, у човека си има пластове. И сигурно идва момент, когато от само себе си ли човек ли разгръща така като листи. Един подир. И сега като сме тук, аз се сещам как са ми разказвали. 30-те години на миналия век е имало някакво земетресение. Години по-късно, когато вие сте бил дете, една пиеса с баща ви. На Мус. Да. И точно преди представлението, някой в гримьорните споменал за тази отколешна случка, да. И пак е станало земетресение. Това е голямото земетресение, 29-та година, където Черпан особено е пострадал. Да, и преди да играем на сцената на Пловдивския народен театър, аз бях 7-8 годишно, ако не по-малък, заедно с едно момиче Шаке, която беше също една-две години по-малко от мене. Първо действие сме деца, а след това минават 20 години и те любов и така, и пиесата е вече, това е така като пролог, така да се каже. И там, докато седя, ги се гримират там артистите, любители, да. И баща ми там играеше, и ги чух, че говорят как, когато се е играла тази пиеса, 29-та година станало земетресението, и така нататък, и се шегуваха, че има сега, сега да стане земетресение, и ние почнахме спектакъла и някъде, не помня, второ или трето действие, наистина един лек трус. И помня как хората бяха стъписани, шокирани, като някаква фатален знак, съдбовен, че като че ли този спектакъл, тази пиеса, тази тема предизвиква някакво негодование дълбоко в земните недра. А удивителното беше, че аз възприех, че сигурно е така и какво има за учудване и изумление в това. Някакво много наивно и несъзнателно убеждение, вероятно. Това е думата, не знам, че театърът е нещо, което може да предизвиква природни, така се кажа, реакции. Имало някога един театър, открили го
17 века по-късно, 1700 години през 18 век, а през 79-та година, ако правилно си спомним от новата ера, избухнал онзи страшен вулкан Везувий и затрупал Херкулан и Помпей. И 17 века по-късно точно попаднали в средата, на сцената на театъра. Пишело театрум Херкуланезе, или как е на латински. 17 века под застинала лава, под пепел, лапилите. Мисля си, пак на януари се връщам, старовремски герои ще бъдем някога. Нали имаш един такъв момент? Някой ще каже, имало ли ние, нямало ли ние. Да. И си мисля за тази калиманица, пуста, дето под Огоста останала. Да, под язовира. Като потънала Атлантида. Как се е пази паметта? Трябва ли? Или да го оставим да потъва? Пък нови знания да се опитваме да трупаме. Не знам. Такива въпроси ме затрудняват. Но аз едно знам, че нещата са свързани. Че това, което е станало, примерно преди 50 години, какво с калиманица, по някакъв начин то отзвучава във времето. В смисъл, това не е нещо, което да го скъсаш и да го изгориш. Това е така, както и паметниците от древността, религиите, магиите, ритуалите, всичко това по някакъв начин дреме дълбоко в подсъзнанието на човека и особено в критични, такива екстремални обстоятелства, така да се каже, избликва. И ние тогава се очудваме и стъписаме и каме, ме това същия човек ли? Това същия хора ли са? Иначе, как може да се обясниме ликуването по време на една война от пораженията, които намасеш на противника? От числото на убитите, които усещане за победител от такива обстоятелства. Да, това са такива демоните, които дремат в хората. Странно ли е, като четеш Радичков и да виждаш уличния паваж, нощем, осветен от някаква мъждукаща улична лампа, мокър под дъжда, като обърнати вълчи лапи. Той точно така изглежда. Там, където аз живея, понеже е наравен от години е този паваж, вълчите лапи, които към небето сякаш се опитват така да докоснат. Странни ли са тези асоциации? Аз не мога да кажа. Аз съм градски човек. Никога не съм живял в село. И целият този свят, северо-западен, е много далече от, така се каже, живота, който съм живял. И често съм се питал, добре бе, какво още имам с тези хора? И за себе си съм открил, че това е, че те са чудаци. Ето това ги прави човеци за мене. Защото няма нищо по-лошо от безличната еднаквост. Надеждата ми е, че не технократите, не великите научни открития по някакъв начин ще върнат човечеството на по-правия път. По-правият, казвам, а не правият път. А именно чудаците. В такъв случай, ние тук сме съвсем близо до бюста на Радичков, отстрани на Националната художествена галерия. Да. Цветя ли да оставя там или трошици? Хляб. А, второто е по в стила на Радичков. Ние връбчетата. Но обърнете внимание, дори при връбчетата, които през очите на човека са абсолютно еднакви,
дори не можеш да различиш върбче, женското от мъжкото, при Радичков са колко различни. С една шуба, една карабина и един вълк в шейната от януари започна работата, а Еяна докъде я докарахме при връбчетата. Паметта им да е светла, тя е светла на Радичков и на Азарян. Там ли си, там ли си?